Здравейте! Ми излязох от банята и сега се посуших. О, мекичко косичко. Да. Общо взето това правя. Сега си ровя знета. И така. Иначе малко е скучно, но аз ще ходя на кино и сега ще почна да се оправя. То след малко. И така. Да. Ще каква огромна ябълка. Това е някакво ГМО такова. Погледнете я. И тя се надига от стежанки. Хайде да отхъпи от ябълката. Не знам защо го направих. Ако имате още въпроси, може да ми ги задавате. И да. Искам да питам хората, които гледат това клипче. Дали според вас, ако тръгна да направя някакви влогчета, дали ще е яко? В смисъл, аз много искам да направя, обаче не знам дали... Не знам, според вас ще се получи ли яко. И да, можете да ми го напишете. И това е общото. Пак направих много дълго клипче. Да, 2 минути. Добре. Чао.